Приготовили сме да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, на силите, слава Тебе, на Тебе се надяваме, от Тебе живота ни, от Тебе е силата, Твоя е славата. Ние сме събрани, Отче Свати и правени порече и Господар на Вселената в името и достоинството на Твоя единроден Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Молим те, погледни на нас през Неговата кръв и приеми ни, Господи, защото си много жалостив, защото си много милостив, но си и огън пояждаш за греха и затова те молим и помилвай ни. Бъди милостив към нас, към нашите домове, към нашите родини, към нашите брати и сестри, към нашата страна и към този град. Така ни е заповядано да се молиме за града, за където живееме, за да преминем един благочестив и мирен живот, защото виждаме, че навсякъде по света вече кипи, виждаме, че има много белези за отстъпление. Затова те молиме да ни държиш близко до себе си, да не се отклониме нито наляво, нито надясно, но да се държим за Твоето вечно Слово, което, Господи, и сега ще четеме, за което ще разговаряме и ще размишляваме. Ние те молиме, Святия Дух да ни ръководи. Молим и те, Души Святи, ти си животворящ Дух. Ти си наречен и утешител. Мнозина от нас имат нужда от утешение, от насърчение, от изцерение, от благословение. Мнозина са загубили свои близки, роднини. Някои не са загубени, а са намерени, защото са успяли, както казва Православната църква, успение. Те са успяли да стигнат във вечността там, където е нашето пътуване на тази земя. То е толкова кратко в сравнение с вечността, един миг. Опази ни, Господи, по никакъв начин да не се отклоним от Теб и по никакъв начин да не загубим вечния живот. Слава да бъде на името Ти. Ето има страхове, че вече наближава времето, когато ще приемат някои хора печата на Антихриста, за да могат да купуват и да продават. Молим Те да ни държиш будни, да не ни подмами духа на Антихриста, да не ни излъже духа на лъже пророка. Молим Те всяка проява между нас на дух на лъже пророчество да бъде разкривен и изобличаван, за да не се подведем. Господи, помилвай ни, бъди с нас тази вечер, дай ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и слушане. Нека да сме под Твоята благодат, защото тя, тая благодат е дар, незаслужен и ние Ти благодарим за този дар. Слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Евангелието от Лука, 3 глава. А 15-та година на царуването на Тиберия Кесаря, когато Понтий Пилат управляваше Юдея, Ирод беше четверовластник над Галилея, Филип, брат му, четверовластник над Итурея, в Драконитската област, Алисани, четвъртовластник над Авилиния. При първосвещениците Анна и Каефа биде Слово Божие от Йоанна, син Захария, в пустинята. И той обиколи цялата страна около Йордан и проповядваше покайно кръщение за опрощаване грехове. Както е писано в книгата с речите на пророк Исаия, който казва: глас на викащият пустинята говори: пригответе пътя на Господа, правете пътеките му. Всеки дол да се изпълни и всяка планина да се снижи. Ще се
и всяка плина и рътлина ще се снишат. Кривините ще се изправят и неравните пътища ще станат гладки. И всяка плът ще види спасението Божие. Йоан говореше на човеците, които отиваха при него да ги кръсти. Рожби и хиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Проче сторете плодове достойни за покаяни и не начевете да думате в себе си наш отец Авраам, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне Аврааму чеда. И секирата лежи вече при корена на дърветата. Всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. И питаше го народът и казваше, какво тогава да правим? Той отговори и им рече, който има две дрехи, нека даде онумува, който няма. И който има храна, нека прави същото. Дойдоха и митари да се кръстят и му рекоха, ако учителю, какво да прави? А той му отговори, не изисквайте нищо повече от това, що ви е определено. Питаха го тъй също и войници и казваха, а ние какво да прави? И рече им, никого не притеснявайте, не клеветете и задоволявайте се с вашите заплати. Когато пък народът очакваше и всички мислеха в сърцата си за Йоанна, дали не е той Христос, Йоан на всички отговори и рече, аз ви кръщавам с вода, но иде по-силен от мене, комуто не съм достоен да развържа ремека на обущата. Той ще ви кръсти с Дух Святи и с огън. Лопатата му е в ръката му и той ще очисти гумното си и ще събере житото в житницата си, а плявата ще изгори с неугасим огън. Така и много друго благовестваше той народу, като го утешаваше Айро, четверовластник, и изобличаван от него заради братовата си жена Иродиада и заради всичко, що бе лошо направил Ирод, приближи към всичко друго и това. Прибави и всичко това, друго и това, че затвори Йоан в тъмница. И когато се кръсти целият народ, и когато Исус, след като се кръсти, се молиш, отвори се небето и Дух Свети и слезе върху него, в телесен вид като гълъб и чу се глас от небето, който казваше, ти си моя син възлюбен, в тебе е моето благоволение. Исус, когато начеваше служението си, беше на около 30 години и беше, както мислеха син Йосифов, Илиев, Мататов, Левин, Мелхиев, Яннаев, Йосифов, Мататиев, Амосов, Наумов, Еслимов и така нататък. Да не ги четеме, защото нема и да ги разбереме и нито ги знаем. Така, до тук. Може да седнете. Лука дава точно определението, когато е започнал Йоан да проповядва, да се знае за историята, кой, къде е бил, какво е управлявал, защото се счита, че Евангелието на Йоан е на Лука, е предназначено за гърците и изобщо за другите народи. А в това казва
родословието го започва по линията на Йосиф, като казва, само допълва там, че както мислеха. Както мислеха и тук много ще се зададат въпрос, защо трябваше да даде родословието по линията на Йосиф, а не по линията на майка му, Света Богородица Дева Мария. Това е защото ако беше дал по линията на майка му, веднага щеха да се усъмат евреите, как така, кой е баща му. А тук казва само както мислеха, за да може, който вярва, знае за какво става дума, който не вярва, си казва, а, те така са мислили. Във всичко това Господ е предвидел, за да не би да се появи подозрение срещу майката на Исус и ние знаем какъв е закона. Тя трябва да бъде убита с камъни, а също така и роденото от нея. Разбира се, Бог, ние знаем, че може да го запази, за него всичко е възможно, но и ние не бива да бъдем самонадеяни, а да се учиме, да пазиме Божия народ и Божите чада, защото в противен случай, без да се усети, може да станем врагове на Бога, врагове на църквата и на Божия народ. Ето тук Иоанн не се церемони, той не ги нарича скъпи, мили, а виждате какво им казва. Рожби ехидни. Защо са рожби ехиднини? Исус какво казва за нас и въобще за човечеството? Вие, които сте зли, знаете да давате добри деяния, давания на децата си. Какви сме зли? Такива сме. Човеците сме зли. Ние даже не си даваме сметка какво има в нас и когато, ако Бог допусне някакви такива обстоятелства, на какво човеците са способни. И какво трябва да стане? Какво проповядваше Иоанн? Покайте се. Така започна Исус своята проповед. Покайте се. Така започна апостол Петър проповедта на Петдесетница. Покайте се. Покайте се, значи променете се. Променете се. Защото ако не се промениме, ние сме рожби ехиднини. И нищо добро няма да излезне от човек, който не се е променил. Нищо добро. Може да има хора добри, нали, ние казваме, много добър човек, много добри хора. В събота говорихме какви са тия праведни, как стават хората праведни. Ето тук Йоан казва как. Какво да правим? Какво да правим? Обаче слушаме ли го? Народа слуша ли го? Защото ако не вършим правдата, секирата лежи до дървото и всяко дърво, което не дава добър плод, реже се и си хвърля в огън. Къде? В кой огън? Неугасими огън. Вие знаете, че комунистическата идеология беше за равенство, братство, равенство, а ето тук виждаме кой го е казал. Иоанн, който има две дрехи или две риди да даде едната на ближни. И аз съм казал този пример, бехме в Александрия. Тидахме да си купим ризи в един магазин. Там в магазините, ако влезеш магазин на християни, има икона на Исус Христос. Ако влезеш магазините на мюсюлмани, има цитата от Корана. И ние влизаме в един магазин, ризи са изложени на витрината, си купим ризи. И виждаме, че този човек е християнин. Над главата му
иконата на Исус. И нашия търговски представител каза, а, вие вика сте християни. Аз съм комунист. Християнството и комунизъм е едно и също. Християнството се бори за равенство и ние се бориме за равенство. Аз съм го казвал, сигурно го знаете този пример. Но продавача беше научил руски език, защото много бързо са се ориентирали, имаше много руснаци, имаше руски войници, имаше руски такива инструктори, летци. Нали, беше тогава войната между Израел и Египет. И тия руснаци обикалят по магазините, купуват и първо се ориентират. И той каза, аз съм християнин. Аз имам две ризи, слага ризите на тези. При християните, ако съм истински християни, давам една на теб и даваш една и остава една за мен. И сега аз имам една риза и ти имаш една риза. Идвате вие комунистите, взимате ми ризата и викате, давай, тебя не нужна. И нашия търговски го напсува. И викаме, ако си полмен, нали си полмен комунист, а ти му отговори по някакъв начин да го убедиш. Нема да му купувам ризите. Добре, викам, не му купувам ризите. Ето кой е казал, дай на ближния си, раздели с ближния си хляб. Библията, те оттам са го вземали, но са го направили, те как си знаят. И сега знаете колко равенство има, нали, между другарите. Нали, едни имат милиарди, другите имат 130 лева пенсия. Нали, викат равни. Една година бех в едно ТКЗС, един колхоз в Украина и хората ме заобиколиха там. Имаше там един електрокар, който не работи. Те го служили под една суша и вика, бе, не иска да работи. И аз отега да видя, дай ми ключа. Наистина нещо не включва, не работи. Дигнах капак, викам как ще работи тя, батерията не е заредена, тя е сука. Е, какво трябва да я правя? Тя трябва, викам, да се има инструкция тук. Ето ви инструкцията на руски език е написано. О, ние да я зареждаме с киселина, да сипваме, да разреждаме с... Ще почака така една година и ще го бракуваме. Това го казва председател на ТКЗ. Обаче той отиде некъде и тия селените ми питат. Абе, вика, тоя получава, вика, 50 рубли надница, аз получавам 2 рубли. И постоянно ми говори, че сме равни. И при вас ли е така, и в България ли е равенството е така? А другите ми, я не го закача, човека не мога обяснай да му... Та му отвориш беля, нали, че е питал, такова ли беше равенството при нас? Какви пенсии получиха и какви получаваха в ТКЗ-то? 20 лева. Моята леля Ана, я познава Цонка, 20 лева. И когато стана на 70 години и увеличиха на 27, та 7 лева за лекарство, да има за лекарство. Ето го равенството. Ама... То е проповядвано това равенство, ама как ще стане? С автоматите, с насилие, да ограбим парите на хората и да си ги разделим? Не. С покаяние. С покаяние. С промяна. Покаянието, една гръцка дума се казва метанона. Промяна. Това значи покаяние. Ако до вчера съм пушил, от днеска не пуша. Променил съм. Ако вчера съм пил, сега Божидар чакаше тук да му дам пари да си плати тока, ама папка цигари и ако намеси
изгори 50 лева за цигари или 20 лева, а не мога да си плати ток. Ами ще спре да пуши и си плаща ток. Значи за цигари намира пари, а за тока няма. Промяна. Какво да правят другите надолу? Какво да правят митничарите? Да не вземат никакво мито. Повече, отколкото е необходимо. А те са взимали и там. И тук има една приказка за един митничар, че си построил дворец и там някакво село. Една баба го питала. Господине, как построите този дворец? От заплатата ли е този отговор? Не, баба. А как? С много пари. Какво означава с заплатата и с многото пари? Е, къде ги взема многото пари? Ето тук пише, митничарите да се задоволяват с заплатите си. С заплатите си. Всички. Военните? Също. Също. С заплатите си. Изгледа, че при военните и тогава и сега е било така, че са клеветили едни и други. А те са клеветят заради тия нашипките, нали, да излезат по... Кариера. Нали, кариера. Имахме един сержант там. И той постоянно ни клеветеше там, на командирите. Кой какво направил, той е ни клевети там. И искаше да остане, като дойде време да се уволни. Врачанин беше от Враца и така съм чувал, нали се говореше в казармата, че врачанец, ако не няма нашипка, като се върне от казармата, не може да се ожени. И те на гарата вече си слагат тук нашипки, а като гият момите, така това е станало вече начално. И ни строиха, обаче не можа да отиде на срочна служба да го остават. И го строиха ни на плаца. Другаря Иванов, мисля, че се казваш се, върши своята служба. Ето той се разделя, нали, да го изпратиме. Добри спомени, изведнъж войниците викаха в плама, като се ни глас. И той се разплака. А родния казва. Така се получава, когато човек се престарава. Това е положение. Така се получава, когато човек се престарава. Той беше военен и какво е правил? Престаравал се. Престаравал се и ни е клепял там пред командирите. Това трябва да правят военните. Да не се клеветят. И да се задоволяват също с заплатите си. А какво трябва да правят чиновниците? Да се задоволяват с заплатите си. Какво да правят работниците? Да се задоволяват с заплатите си. Какво да правят пенсионерите? Да се задоволяват с заплатите си. Не пише тук, излизайте на площада и почвайте там да протестирате и да негодувате. Какво да правят християните? Да се задоволяват с заплати и да не се клеветат едни и други. Пише ли тук да излизаме на митинги там и да протестираме? Не има такова нещо. Така ли беше първите християни? Така ли правиха първите християни? Какво ще стане, ако излезат в Рим да протестират? И ще ги фърнат на ловете и ще ги разкъсат. Или на кръста. Реши ги заковат на кръста. Това ще направят. Това ще направят. Какво трябва да правим християните? Дълго търпение. И с това дълго търпение да направим така, че хората да се замислят, като видят какво правим. Вчера ми прочетаха, Димчо ми прочете един разказ от една книга. Имало там един, нали, ръководител, някакъв другар,
Обаче него е имал противник, който постоянно го клепел и го клеветел пред целия народ. Той е такъв, той е накъв, той е мошеник, той е крадец, той е такъв, той е грабител, той е не знам какъв си. И управител, мисля на някаква област. И сега хората се усъмнили, че наистина той е такъв. И когато се събира събранието, той си подава оставката, обаче лека по лека хората казали, бе, не е точно такъв, бе. Всичко това, което оклевят, се оказва. И той има някои добри качества, той направи това, това, това. Не може да е пак чак толкова лош. И той си подава оставката, събира се там градската управа, целия град, подава си оставката и излиза с предложение за управител на града да изберат клеветник. Обаче хората се замисли и казали, какво? Той клеветник да стане, да не стане управител. Значи чак когато им предложат той да стане управител, хората се замислили, абе той дали е годен, той ли е по-добър или он. И народа не, същия да стане управител. И той ми каза, само при едно условие, ако той ми стане заместник. Само тогава. Той да ми стане заместник, тогава аз ставам управител на града. И чак тогава той излиза там пред това и казва, засяга го Господ и той казва, аз съм виновен, аз заслужавам да ме убиете с камен. Аз разпространих тия клевети, за да взема неговото място. Не се ли прави и в нашето общество така, за тия, които са на власт? Да го свалим. Еми един път Бойко го свалихме. Айде още един път. Айде сега пак да го свалим. И като дойде друг, какво ще стане? Ще цъпнем. България цъпва. Като сменим и управници. И така, нека да чуеме Иоанн и да не да бъдеме доволни от това, което имаме, както казва апостол Павел, като имаме храната и облеклото, да благодариме на Бога и да бъдеме доволни. Неопитрилски го е превел малко по-иначе, като имаме хлеб и сол, да благодариме на Бога. Имаме ли хлеб и сол? Има. Благодариме ли? Добра. Аз си спомням едно момиче пред Александър Невски в градинката имаше чешмичка. Не пред Александър Невски, а народно събрание и там около университета. Нали, една, той сега си има градина, но сега няма чешмата. Едно толкова момиченце отиде до чешмата, постоя малко, прекръсти се и пи вода. И аз се замислих, ние християните, дето сме духовни, кръстени с Святия Дух, с дарби и така нататък, като ядеме, благодарим ли на Бога? Като седнем да ядем? Като пиеме вода, благодарим ли? Аз лично не благодарим. Направо взимам чашата и гълта. Мен ме отровиха с метил на времето. И един брат ме попита, когато взема чашата да пиеш, помоли ли се Бог да я освети и да очисти? Не съм. Е, ако беше се помолил, имаше да отрови. Нали? Така да живееме, че за всичко да благодариме на Бога. Да бъдеме благодарни. И народа си помисли, че Иоанн е Христос и затова той отговори. Този, за когото Исус каза, че от родените от жени няма по-голем пророк.
Не се е раждал по-голем пророк от Йоан Кръстител. И той каза, не съм достоен да развържа ремика на обущата му. Какво правят великите хора? Но истински великите. Смиряват се. Смиряват се. Това е техното величие. Защото те знаят какво представляват. А другите велики, велики убийци, велики революционери, велики, те горят славата. Защо Йоан беше в пустинята? Някои читат, че убитият между храма и жертвеника, за който Исус говори, е бащата на Йоан Кръстител, Захария. И е имало опасност Ирод да ликвидира Йоан Кръстител и затова майка му, Елисавета, и те са избягали в пустинята, там са живяли, там е починала и майка му, и той там е израснал в пустинята. Защото Ирод, между другото, между другите злини, много се е страхувал да не се роди някой, който да го наследи, някой цар. И аз четах в еврейската история за Ирод, че се е разболял и народът много го е мразил, защото е извършил много. Ето, след това ние ще прочетем, че той заповяда да отрежат главата на Йоан Кръстител. И е наредил Ирод да се арестуват всички еврейски мъже, които народа ги почита и ги уважава. И ги затваря в един стадион. И нарежда на своите подчинени там. От властно. Когато аз умра, всичките тия в стадиона да бъдат избити. Та еврейският народ да почне да плаче и да тъгува, и чужденците и римляните да мислят, че народа плаче за Ирод. Помните ли какво стана в Северна Корея, като умре техния президент? Всяка жена е била задължена по 4 часа на ден да плаче за президента. А той сега е така. Е, нали той почина, това баща му, но това, който и сега и тогава плаче. Ирод същия дух го е хванал и той е на Северна Корея. Нали? Да плаче народа, какво ще го ползва като плаче? Нищо. Обаче знаете какво е станало в Йерусалим? В Израел. Когато починал Ирод, събрали се неговите подчинени, то Бог го е направил и те казват, трябва да изпълним заповедта на Ирод и да избием тия хора, значи, в стадиона. Обаче един казал, не бива да се изпълнява заповед на умрял човек. Заповеди се изпълняват само на живи хора. А Ирод е умрял. И какво да правим? И как? Какво? Ще ги пуснем. Отварят стадиона, пускат и тогава целият народ почва да ликува, да се радва. От една страна, че Ирод е умрял, от друга страна, че са пуснали техните любимци. Това го пише в историята на Израел за Ирод. Това е Ирод Антипа ли е? Това е Ирод... Или баща му? Велики. Значи баща му. А това е Ирод. А не този, който да си казва. Това е Ирод баща, как да не надолу четеме, че Исус е дошъл да бъде кръстен и тук
за това кръщене. Има много малко сведения. Исус се кръсти и Дух Свети слезе върху него, телесен гълъб, телесен вид, като гълъб, и чу се глас от небето, който казваше: Ти си моят син възлюбен, тебе е моето благоволение. И понеже някои пък казват, там яховисти ли са, какви са, няма никакви данни в писанието, че Исус е Син Божий, Той е Божий пророк, както също проповядат и мюсюлманите. В Корана е записано, нали, че Той е Иса е пророк с чист и свят дух и че майка му Мариам е чиста и свята жена и че той Исус ще бъде пророкът, който ще съди живи и мъртви. Тогава го пише в Коран. Но той не е Син Божий. А ето тук има свидетелство и ние вярваме, че това е истината, че сам Бог е казал над него, той три пъти го има това в Евангелията, на различни места, Той е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Аз имам четири такива свидетелства, защото намерих се на небето, как не знам, Господ знае, и така на дъгата Бог Отец написа: Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнахте и ще ти помага. И ще ти помага. И понеже всеки един от вас е приел приятелството на неговия единороден и възлюблен син, Бог Отец ни обича. И Исус казва: не само ако отидете в Мое име, защото Бог ви обича. Исус го казва: Бог ви обича, Мой Отец ви обича. Мой Отец е и ваш Отец, Той е ваш Отец. И когато говоря така, някои се застават срещу: Ти за къв се мислиш, бе? Къв се мислиш? Откъде некъде Бог ще е Твой Отец? Ами той е същи квас, който е бил в фарисеите. Исус каза: Мой Отец и тебе на Отец. Ето го, той прави Бога Свой Отец. И аз правя Бога Свой Отец. И всички християни правят Бога Свой Отец. Как? И като се молят молитвата Отче наш, вярвате ли, че тая молитва е истина? Исус го каза. И когато се молите, казвайте: Отче наш, който е Отче наш? Твореца на Вселената. Твореца на Вселената. Ама ние сме недостойни. Нали стана дума в събота, нали, за светиите. Да, светиите ходатайстват за нас. Но понеже чета сега тълкуването на Матео, свети Йоан Златоуст, той казва, че много християни се увличат и търсят помощта на светиите, и искат от тях те да им помогнат. И по този начин много хитро лукавия отклонява християните от Господ Исус Христос. Исус отива настрани. Исус отива настрани. Една наша сестра, сестра Мария, много мила сестра, много ревностна сестра, Православната църква ми разказа. Тя се е молила цял живот на Свети Иван Богослов. Като си е мислила, че Иван Богослов е най-любимият ученик на Исус и че той ще й помага, той ще я ръководи и така нататък. И за всяко нещо се обръщала към Свети Иван Богослов.
Той да бъде винаги с нея. И сънува сън. Тя е православна християнка, убедена, но е просветена жена. Сънува свети Йоан Богослов. И той я пита, какво искаш от мен? Винаги навсякъде да бъдеш с мен. Той казал, не мога. А как не можеш? Ти си любимия ученик на Исус. Ти си апостол. Ако ти не можеш, кой може? Не мога. Защо? И защото вика, една българка иска да бъде винаги и навсякъде с нея. Една американка иска да бъде винаги и навсякъде с нея. Една рускиня иска да бъде винаги и навсякъде с нея. Една гъркиня иска да бъде винаги и навсякъде с нея. Аз не мога. Аз мога да бъда само на едно место, където Господ ми изпрати. Е тогава кой може? Иван отговорил. Исус. Исус може. Как? Чрез Неговия дух. Христовия дух, казва апостол Павел, е вселен в вас. Чрез Божия дух. Христовия дух е в мен и в теб, и в теб, и в теб. Как? Тайна? Не знам. Ние си мислиме, че Христовия дух е един дух, един ангел, и той стои некъде там, нали? И той е дух, неговия дух е между нас. И чрез него Христос присъства навсякъде. Нали? Той казва, ние вярваме, че в прославено тяло, и аз го вярвам, че е на небето в тронната зала. Но от друга страна казва, ще дойдем аз, Святия Дух и Отец, ще направи жилище във вас. И нашия храм, нашето тяло е храм на Той е триединен Бог. Как става това? Не знам как става, но го вярвам, че е така. Го вярвам, че е така. Ама ние си представяме, че това става чрез нашия ангел. Имаме ли ангели? Имаме. Аз знам, че като проповядвах долу на дружба, дойдоха едни пастир, вика, ние не вярваме в ангел. Аз обаче вярвам, че всеки човек си има ангел. Защо? Защото Исус Христос го казва. Внимавайте да не презрете некои от тия малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на Бога. Техните ангели. Значи всеки човек си има ангел, който ходатайства пред Бога. Но какво е точно, казва апостол Павел, сега не знаеме. Той, великият апостол Павел, каза, че не го знае. А много хора от нас казваме, ние всичко знаем. И той казва, че ще узнаем тогава, когато стане явно. Когато отвори очите ни, когато идем при него, тогава ще узнаем какви ангели, какви изкушения, как ни е пазил Господ. И ние трябва да благодарим за всичко, защото много пъти Господ ни е избавил без ние да сме знаели какво става с нас. Той ни е избавил от катастрофи, от болести, от неща, които ние не съм, те са минали по край очите ни и очите ни не сме ги забелязали. И затова ние вярваме на писанието, което казва: Той е моя син възлюбен, в когото е моето благоволение. В него, в Божия син, Бог благоволява. И надолу започва родословието, като родословието е дадено по реда на Йосиф, от Йосиф до Адам. Изтъче родословието Матея го дава до Авраам, ако не се лъжа или се заблуждавам, а тук е до Адам. Това родословие за нас
От Авраам. Да. Авраам роди Исака, Исак роди от Авраам до Йосиф. А тук е написано малко по-различно. Йосифа, мъжа на Мария, от която се роди Исус. Пак е по мъжка линия. Наричан Христос. Сега обаче в родословието се води в Израел по женска линия. И може баща ти да е еврей, и да е еврей, не те приемат за граждани на Израел. Трябва майка ти да е еврей. Нали? Досещате за защо. Защото бащата му е да е еврей, но ти може да си от някой германец или Китай. А майка ти, ако майка ти не е еврей. И затова приемат за граждани на Израел хора, които майките им са еврейки. Сестра ми е подарила някой на времето едно Евангелие. И тя отворила и започнала да чете от Матея. Авраам роди Исак, Исак роди Яков и така нататък. И тя казала: о, какво мога да разбера аз от кой кого е родил, пък какво ме интересува кой кого е родил? И го служила там в библиотеката. Обаче минава време, един ден отваря, нали рови там из библиотеката, и отваря Евангелието и почва да чете. Като почва да чете, си спомня, нали тя учила вероучение, аз съм учил вероучение, тя е 5 години по-голяма от мен, даже тя учила вероучение в гимназията. Спомня си тия неща и почва да чете. Така че, като имате нови завети и Евангелия, раздавайте ги. Може в момента да не ги четат. Може да ги сложат в библиотеката, може сина им да отворим Евангелието. То ще дойде време да се посее семето. И така, ако имате въпроси, понеже ставаше въпрос за правдата, как да разбереме. Нали, в събота брат Христо постави този въпрос за правдата, кои са правени, че ние така се проповядва, че ние сме праведни чрез правдата на Исус. Обаче вижте какво казва апостол Петър в дома на Корнили. Виждам, че Бог не гледа на лице, но у всеки народ, оня, който обича правото и говори правда угоден му е. Бог знае кой говори правдата и знае кой обича правдата. Защото може човек да говори правдата, но да не я обича. Той човек не е праведен. Той може да говори правдата, но да не я обича. И да го прави от лицемерие, да се прави на праведен. Може да говори, че за правдата или е правен. Затова е праведен на онът, който обича правдата. Който обича истина. Обича истина. Значи аз имахме един братовчет, болезнен, но обичаше истината. И човек, който нещо го хване, нещо, той беше професор, преподаваше химия и физика и много е свикнал там и лови студентите, когато почва да хитрува. Малко, наистина, ако някой му каже, той веднага е лови. Такива трябва да бъде видим. Истината трябва да е в нас. Ако тази истина е в нас, ние лесно ще разбереме наистина. Има такъв. Некъде четах, че банковите чиновници, не помня в коя държава беха, Германия ли, къде беха, в Англия ли, ги обучават да познават само истинските банкноти. Фалшивите не ги интересуват, защото има много фалшификати и те се объркат. И им казват,
Не се заревайте с лошите. Вие познавайте само истинските. И когато познавате истинските, когато дойде фалшива, вие ще разберете, че тя е фалшива. И затова ние трябва да държиме това Евангелие, пълно и чисто Евангелие, и когато дойде някоя книга с нещо фалшиво, ще я разберем. А ако познаваме всички отклонения, всички ереси, те са милиони. Откакто е почнало християнството, са почнали отклонения и ереси. Може да знаем някои по-сериозни отклонения. Нали? Но ако познаваме писанията, много лесно ще ги хванем тия, които хитруват. Нали? По много лесен начин. И така, праведен е оня, който обича правдата, върши правдата, говори истината. Макар че Корнилий не беше християнин, обаче Бог казва, че апостол Павел казва, че му е угоден. Угоден му е бил и затова е пратил ангела си, за да му говори какво да направи. Добре, имате думата. Държи се това. Христос казва, няма по-голям роден от жена по-голям, но по-малък е небесното царство е по-голям от него. За кой по-малък става въпрос в небесното царство, който е по-голям от него? Еми и в небесното царство той, който Йоан е най-големия роден от жена на земята. На земята. А на небето, най-малкият, който отиша в небето, който е най-малкият? Знаете кой е най-малкият? Исус каза кой. Който наруши една от тия мои заповеди и така научи човеците, малък ще се нарече. В небето той ще бъде духовно джудже. Той, който нарушава Бог Христос. Но той ще бъде спасен, защото вярва, че Исус е Син Божий. Нали? Той ще бъде като тия, които слушат думите на Исус, но не ги изпълнява. И вярват, че Исус е Син Божий. И на основание на вярата те ще бъдат спасени. Но тук на земята ще се сринат, защото са построили къщата си на пясък. Като дойдат изпитания, бури, те ще се срият. Но се спасяваме даром, запомнете го. Подарък, подарък, даром. Важното е да повярваме, че Исус е Син Божий. Да го приемем. И на ония, които го приеха, им даде право. Какво право? Да станат деца на Бога. Да станат Божии чада. И сега представете си, вие, че имате, всеки от вас има 10 деца. 5 от тия деца са послушни. Те са послушни. 5 обаче са непокорни и непослушни. Ама са ви деца. Идва Рождество Христово и вие решавате на децата си да раздадете рождествен подарък или новогодишен подарък. Само на послушните ли ще дадете подарък? Честно. На непослушните няма да има. Не, казах на всичките. Ще дадеме на всичките подарък. Това е подарък. Спасението от Бога. Той е дар. Това подарък е дарбата от Бога. Тя е дар. Защото правят схеми. Нали аз съм участвал в такива си. Ще се молиме верижден пост, ще се молиме по цяла нощ, цяли нощи и Бог да ни даде дарба, примерно на пророчество. Няма да ви даде дарба. Той ще ви даде дарба, ако иска. Тя е подарък, тя не е заплата. Дарбата не е заплата. Спасението не е заплата. Не е заплата. Тя е подарък. Благодарение на вярата ни, че Исус е платил цената, дето ние трябваше да плащаме, за да имаме вечен живот. А заплатата за греха е смърт. Няма друга заплата. И той трябваше да я плати,
та ние да получим и тая дарба. Така и глупи и Бог. Той обича и послушни и непослушни. Но едните ще бъдат малки в небето. Тия, които са непослушни, ще бъдат джуджета в небето. А тия, които са послушни, така казва апостол. Не е по-равно, както искаме, нали, да има равенство. Няма равенство и в небето. Апостолът казва, една е светлината на слънцето, една е на луната, друга е на звездите, а и звезда от звезда се различава по сила, по блясъка си и по силата на светлината. Така ще бъде и в небето. Нали? И може един, който цял живот е лежал, нали, който само е повярвал, да се заравнява един, който цял живот е бил мъчен, бит и така нататък. Некои знам, че говорят за апостол Павел, ама той апостол Павел си плати, защото гореше християните и затова го биха стоягите и така нататък. И за това, който е устоял, ние четеме от жията и ви казвам, купете си житата на светиите и четете, защото там се насърчаваме какво са правили тия светии, как са издържали. Как се издържали и се устоявали? Нали? Кажи, а, брат. Относно спасението, все пак нали, се казва, Исус казва за тези, които които ще, нали, ще претендират, че в Негово име са правили и чудеса, да. И какво ли не, но думите му не са, познавам. Махнете се, не ви познавам, махнете се от мен. А кои са те? Ама той казва една... Те са го приели, те са го приели, беззаконие. Те са го приели, ама има една дума. Една дума. Слушат беззаконие, да. Вие, които вършихте беззаконие, те са го приели, как са го приели? Фалшиво! Те са казали, аз съм християнин. Нали? Обаче Бог не ме вижда, аз ще си открадна, си излъга, така нататък. Разликата между тях и тия, които са непослушни, но пък биват... Ами непослушни са, например, Бог ти казва на теб, Панчо, остави жена си и детето си и тръгай да проповядаш. Ти обаче си непослушен, вика, не мога, и си оставаш. Тогава загиваш ли като християн? Не. Ти си оставаш, но той тогава казва другия Панчо. Другия Панчо да остави жената и дъщеря си и да тръгне. И Панчо тръгва. И той е послушният. Имаше един човек, двама синове. Единия, баща му каза, иди на нивата, той каза, а, няма да иди. Той е непослушен. А другият, добре, тате, ще отида на нивата. Обаче това дето каза, ще отиде, не отиде. А он е дето каза, нема да отида, той отиде. И пита, кой изпълни волята на баща си? Еми това дето каза, нема да отида, па отиде. Значи това дето изпълни волята на бащата. Обаче бащата казали, това дето не отиде, сега вече не ми е. Баща ще го убие. Не го убие. Нали? Кой от нас може да каже, че във всичко винаги навсякъде е бил послушен на Господ? Аз не мога да го кажа. Някой от вас има. Така, във всичко, винаги, но всяка не съм бил послушен. Ако Господ за едно непослушание ни унищожава и ни свърля, то няма да влезе един християнин. Тук става въпрос за беззакония, за беззаконници, които, понеже става въпрос за закона, нали се проповяда, че ние закона сме го заковали там на кръста, то така пише. При заковане на кръста. И се спасяваме по благодат, но апостол Павел пита благодат, за да получиме благодат, да грешиме. И казва, съвсем не, защото ако ние грешиме и вършиме смъртни грехове, тук става въпрос, да обърнете внимание на тая сума смъртни грехове, защото хората не правят разлика. И казвате ви, нали, кой не е сгрешил? Едва ли има в България човек, който да не е откраднал? Поне една химикалка. Или
е неколко листа там, ако е чинов. Или по един бол в работата, или по една шайба, нещо, ако е работник или монтьор. Защо? Защото не беше откъде да си купиш тия болтове. И аз съм ти взимал, имаше човек в завода, който казваше, беше човек на държавна сигурност. И ми каза, аз бех бригадир, ако някои от твоите хора си взима тук болт, гайка, нещо, парченце, лаврия, нещо да си направи врат, не го закачи. Не го закачи, нека си вземе човек. Обаче, ако взима и ги продава, теб ще ти търсим отговор. Ако го хванеме такъв, че взима от тук болтове и вънка ги продава, разбирате ли разликата? Защо? Защото има кражба, която не, кражбата не е смъртен грях, но тя ще се накаже в крайна сметка, защото пророк Захария каза, видах свитък да квърчи. Какво пише на свитъка? Ще влезне проклятието в дома на крадеца и ще поведе него камъните, добитъка и ще поведе и целият му дом. И ще го унищожи в дома на крадеца. Но закона казва, ако някой открадне една овца, да върне и го хванат, трябва да плати 4 овци. И ако някой открадне вол, трябва да плати 5 вола. Доколко е било верно, аз бех 62 година в Швеция и ми казаха, че там има такъв закон. Ако някой открадне колата на некого, го съдат да плати 4 коли на собственик. И техните коли са отворени и никой не ги заключва и може да влезеш и да си откраднеш една кола. Опаче, като се фанат 4 коли трябва. И този закон си действа. Сега дали е така, не знам. Не мога да кажа. Дали продължава. Но като че ли за българите е необходим един такъв закон. Но това не е закон за смърт, ако си откраднал една овца или една кола. Нема да те разстрелят. Това не е закон. Това не е грах за смърт. Това не е грах за смърт. Как във връзка с тези, които, на които Господ Исус казва, не ги познавам... Да, вършихте беззаконие. Беззаконие, но те се пожелават на нещо, което те няма да го твърдят, ако не е действително, ако не е било така, че са вършили чрез неговото име чудеса и може и дарби да са имали. Значи това не изключва човек, който в края на краищата няма да бъде одобрен, след като приключи пътя си тук на земята от Бога, не е изключено такъв да има такива дарби. Мисълта ми е пак за това, например, Распутин. И други като него. Има един американец, който се счита, че е имал най-големи дарби в Америка и целителни дарби, даже има възкресени хора, който обаче в края на живота си отива в Африка да проповядва и на една евангелизация дяволът го е подмушил да каже, че всичко това, което знаете за мене, аз го правя и сега аз мога да направя това и мога да направя онова. Обаче като се опитва да прави това и онова, нищо не става. И той се парализира и се намира в страшно състояние. И отиват тия неговите привърженици да го търсят, нали, да го видят. Нали. Тая история е дълга, трябва да я намерим там, да я прочита, да видим. Какво става с този човек, който е бил най-прочутия на времето си изцерител. Нали, маса изцерения, масови изцерения, накрая пропада. Защото казва, че той ги прави. Аз изцерявам. А Исус не казва аз изцерявам, а казва, ако чрез Божия дух бесове изгонят, значи Божия дух ги върши. Аз. И ето такъв човек пропада.
Може да има алтар, може да има от всичко. Освен това, може да станам предател. Аз съм сигурен, че Юда Искариотски е полагал ръце и тия болните са оздравяват. Защото той ги прати по двама. Нали? И те се върнаха. И всички казаха, бесовете ни се покоряват. И на Юда Искариотски са покорели. Какво направи? По-добре беше да не се е раждал. И сега, примерно за това, този грах, ние говорим и за смъртен грах. Апостол Йоан казва, ако някой види брат си, че съгрешава, да се моли за него, Бог ще му даде живот. Бог ще го спаси, ще му даде живот на грешника. Но продължава. Но не казвам за смъртен грах. Ако върши смъртен грах, не казвам да се молите за него. Няма да стане. Няма да стане. Смъртният грах трябва да се изповяда. Той трябва да си признае греха, да си понесе срама. И Бог пак може да го благослови. Чакаме. Нали? Та ставаше дума за този смъртен грах. Един от тия смъртни грехове е предателството. Предателството, което в България си чита за нищо. Нали, може да предадеш брата си, може да предадеш църквата, обаче имаш дарба да говориш език. Или ти си бил гонен си бесове, или си гонен си духове и така нататък. За това предателство аз имам откровени. Той е. Небето ги осъжда на смърт. Защо? Защото са писали дописки против вас. И тия дописки натежаха на везните. Осъдени са. Осъдени са. Цял живот са проповядвани. Вършени са, говорили са езици, вършени са чудеса. Но са осъдени. И сега, когато излиза там на в интернет на решението там на Политбюро и там пише, писаха дописки. Не донос, дописки. Значи аз съм го чул по това време преди 50 години, че са писали дописки предатели. И сега пише в решението на Политбюро, че те пишаха дописки. Не донос, а дописки. И тия хора са вършили чудеса. Тия хора обаче са предали някои хора, които са били убити. Те са били, ето, Георги Тодоров, нали, аз знам кой го е предал. И този човек е пастир. Той е пастир и има от държавна сигурност специална грамота, че до живот, ще бъде до края на живота, ще бъде пастир. Обаче Георги Тодоров беше предаден за 4 гуми, които са му дали пари чужденците да си купи 4 гуми на колата, защото той пътуваше, имаше една жигула и пътуваше от град на град и проповядваше. Караха го за тия 4 гуми в затвора и оттам го изкараха умрял. И те, които са били на погребението, казват, че са го видели, че главата му е била равна с раменете. Така е била надута главата му. Аз предполагам, че са гърмали в главата му или са го били, или кой е станал. Но когато той си отиде от този свят, аз чух глас. Небето посрещна Георги Тодоров с арфи. А как ще посрещне небето тоя, който го е предал и тоя, който го е убил? Как ще го посрещне? Гръмшици. Не ви познавам. Не ви познавам. Ето един такъв грах предател. И нали, аз чух тогава, защото наказанието за предателство е смърт. Може какъв ще да си бил. Може да си бил, представи си, нали, там, адъютант на Сталин. И отиваш, ти си адъютант на Сталин, ти си работил заедно с него, ти си бил в Политбюро на ЦК. И отиваш и даваш на хитлеристите и ги предаваш там. Предаваш някаква част от руската армия и германците ги избиват. И след това връщаш се и другара Сталин знае за тебе и казва, браво, моите учи, браво. Нали? Нема да каже браво. Това е истина. За съжаление, тоя грах се е консумирал масово в България. И тия хора
са толкова спокойни, че небето е техно, толкова са спокойни. Не им трябва небето. На такива небето не им трябва. Ама те са го правили за земята. Една тайна ви казвам, а няма да казвам имена. Дойде дома у нас, ние събирахме в нас 20-30 души някой път. Виде един пастир, води трима свидетели и казва: на тебе ще ти взема апартамента, ще те осъда и ще ти взема апартамента, защото ти си казал, че аз съм лъже пастир. Викам, добре, ще ми вземеш апартамент и цел свет ще разбере един евангелски пастир как взима апартаментите на хората. Съжалявам, че го не направих пред хората, но го извиках в спалнята, викнах свидетелите и му казах: пастирю, сега ще те попитам нещо в Божието име. Ще те закълна Божието име. И ако излъжеш, ще направиш Бога лъжет и ще ти се случи това, което стана с Анания и Сапфира. Питам те в името на живия Бог. Ти информатор ли си на Държавна сигурност? Той се притесни, пребледне и се чуди какво да отговори и каза: ами аз имах много желание, големо желание да стана пастир. И те ме оплетоха. И те ме оплетоха. Е като са те оплели, къде си тръгнал да ми взимаш апартамент? Той е бил информатор и доносник и е предал хората. И той имаше дарба на оратор, когато проповядваш. Обаче е предал хората. Премина си, дай Боже да се е покал. Нали? И мен не е предал, и други хора е предавал и е проповядвал. А Господ каза: наказанието за предателство смърт. По време на война също, един войник отиде и предаде частта, в която такова, смърт. Ето, това са някои, аз като пример ви казвам, това е беззаконие. Това са други грехове, които са смъртни, които са грехове за смърт. Прочетете си 27 глава от Второзаконие. И там има един огромен списък, за което пише: такъв да се осъди на смърт, такъв да се осъди на смърт, такъв да се осъди, нали, да се убие с камъни. 27 глава. Когато човек върши тия грехове и има дарба, тя дарбата си остава. Защото Бог казва: ако някой се разведе с жена си и е купувал неща и е подарил някакви неща, подарените неща да не ги пипа, да си останат. Така и Бог дава дарбите и те си остават. Те си остават. И човек е с дарба и в същото време е беззаконен. Не ви познава. Ето ние, има свидетели на такива, нали, евангелизатори, така както съм ви разказал за този младеж, за който Иван Зарев, пастир Иван Зарев говори от 50-та църква, който той е завил. Аз знам кога Святия Дух ме напусна. Аз знам. Се обръща към жена си и казва: ти си виновен, ти си виновна, аз да отида във вечно проклятие. Защото е тръгнал по къла на жена си. Нали? И е напуснал църквата и почнал да върши безобразие и така нататък. Вие, които вършихте беззаконие, не ви познавам. Това е най-страшно. Аз съм го казал много пъти. Най-страшното е съдния ден Господ да каже: кой си ти? Аз съм Петър. Не те познавам. Кой си? Панчо. Къв си ти, бе, Панчо? Ами аз бех пророк там на Боли на Рибата. Нали? Това е най-страшното. Но сега ни познава. Сега ни познава колко и да сме негодни. Защо? Защото като сгрешим и ни шамароса, значи много ни познава. Как ни познава да ни накаже? Ами познава ни, наблюдава ни и ни наказва. И затова казва пък апостол Павел: ако вършите беззаконие и не бивате изобличавани, и не бивате наказвани, вие сте незаконно родени.
Вие сте фалшиво родени. Вие си мислите, че имате новорождение. То не е вярно. Това не е вярно, ако Господ не ви наказва. Затова, когато ви наказва Господ, благодарете за всичко и за наказанието. Защото, като ни наказва, Той се обхожда като с деца, за синове и дъщери. Ако крадеме, лъжеме, блудстваме, прелюбодействаме, вършиме други безобразия, предателстваме, не ни наказва Господ. А тия хора, които са писали понесенията, не са наказани. Те са живеят си живота и викат, еми ние се покаяхме. Ама ние се покаяхме, ама къде ще се събуди? Кажи, брат. Това не е точно по главата тук, ама това е продължение от събота. Сега си спомних, само че не съм готов. Има още едно определение за вярващите, съвършените, защото нека апостол Павел каза, че ние, което проповядваме между съвършените. Ние... проповядваме между съвършените и казва, ние се, той не съм достигнал, но се стремя да достигна съвършените, да достигна до духовете на съвършените, да достигна. Това вече горе. Ама не може, ето той велики апостол казва, че не е съвършен, а Петър Велев и брат Христо са съвършени. Вярвате ли че? Да го пием. Аз защо се го задавам, защото не се чувствам правен, не се чувствам свети и нищо, как ще бъда спасен. Обаче като разговаряме, разбирам, че спасението е единствено не само дар. Този дар, ама има условия за този дар. Трябва да го приемам. Които го приеха, то има още нещо. Нали, аз съм ви казвал този сън, че се намерих в ада. Сънул. Повтарям, той е казвал се. И се намирам пред някаква огромна палата. И там 5-6 дяволи си говорят. Е така в кръг са се заговорили и си говорят. И се смеят дяволите с опашките, с рогата, такива каквито, за да разберат са дявол. Един от дяволите изведнъж извика. Бягайте, идва един, в който се е вселил Христос. Нали? За мене, аз не смея да го кажа. Обаче апостол казва, във вас се е вселил към Ефесяни. Във вас е вселен Христовия дух. Във всеки един от вас, които вярвате в Христос, се е вселен Той е Христов дух. И дявола знае. Знае кой е Христан и той знае много добре. И там, отвориха се брат, те се разбягаха един от дяволите, се затрупа с пясък в една канапка, вратата се отвори, и виждам, е така, като са родени, наредени такива духове, души. Нали? Виждаш, че е човек, образа му, лицето му, ръце и всичко, но не е материя. Е така са наредени. И той, който ме води, ми казва, тук са затворени, ония, които са завършили семинари, богословия, академии, библейски училища, но не са повярвали във възкресението на мъртвите. Не съм повярвал. И ние четем в Коринтените 15 глава. Ако не вярвате във възкресението на мъртвите, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Вие сте още в греховете си. В какво трябва да вярваме? Защото казваме, абе, ние вярваме, че Исус е Син Божий и край спасяваме. Ние трябва да вярваме цялото това Евангелие. Не само Исус е Син Божий, защото и песовете вярват, че Исус е Син Божий. Помните ли какво казаха дарили? Знаете кой си? Какво си дошъл преди време да ме мъчиш ти? Ето, също имаше там един обхванат в синагогата. Същото му каза, познавам те, святи Божий, дошъл си преди време да ни мъчиш. Не само го знае, не само вярва, но и го познава. Той човек го познава. Така че това, които го приеха, като какъв го приеха, като спасител. Как ще стане като спасител? Ами като си изпадаме греховете и съгласим той да ни вземе греховете. Защото бесовете също вярват, че Исус е Исуса знае, а и Павла познава. Нали? Той е песа говори. Затова не е само да повярваме така по прием. Абе аз вярвам, аз имам вяра.
Ама да вярваме на всяка дума, която Исус е казал. Защото ако една част от Евангелието вярваме, а другата не го вярваме, тая част, дето не го вярваме, го правиме лъжец. Когато Исус говори нещо и ние казваме, че това не е вярно, ние го правиме лъжец. Затова, за такава вяра става просто. А не, ами аз вярвам. Аз вярвам. Аз вярвам. Нали? Вярвам. Питат го. Той една дума беше против. Вие вярвате ли в Исус Христос? Да, разбира се. Исус Христос е велик учител на човечеството. А вярвате ли, че е възкръснат? О, не, това е легенда. И Святия Дух ми казва, ето тия тук са богослови. Знаят Библията, цели глави от Библията на Исус. Но не са повярвали, че Исус е възкръснат. Какво ги ползва? Нали? Аз вярвам, че Исус е Син Божий, но не вярвам, че е възкръснал. Не те познавам. Разбрали ли за какво става? Не става въпрос, само аз вярвам. Ти вярваш, ама трябва да го вярваш това цялото слово. Защото ако нещо от това не вярваш, значи къде отиваш? Значи правиш Бога лъжец. Оние, които не вярват, това е най-големото обвинение, да не кажа обвинение, но най-големата обида за Бога е да не му вярваме. Да не му вярваме, защото го правим лъжец. Аз съм имал много случаи, когато ме извикат да му говорим на някой човек. И аз му говоря, трябва да се покажеш това така, така, нали, трябва да това мирен договор, накрая Господ обещава, че ти ще... Нали? И очаквам да видя какво ще отговори. И той ми отговори. Виж какво, това, което ми говориш, не е вярно. Знаете ли какво става вътре в мен? Мен ме изпълва мъка за този човек. Мъка ми е. Идва ми да се разплача за този човек. И аз съм го живял най-добре при Бог е изцелил от рак. А рак на гениталите, с разсейки по всички вътрешни органи, на жлъчката, черния дълг, стомах. За една нощ всичко изчезна. Тя се върна на работното си място и след 2 години, на 2 октомври, понеже на 1 октомври направих опит мен да ми изгорят в Козлодуй. Пуснаха високо напрежение в едно табло, на което работех, за да там е ликвидират. На 2 октомври говори вицове против Бога. Те беха с Пламен в едно конструктивно бюро. И Пламен извикал, като чул. Обаче тя продължава. На следващия ден рака се върна. Отново се върна. И аз се моля, цяла нощ се моля за нея. И виждам видели, че съм те блоки беше срещу нас там. 74-ти блок. На 14-ти етаж, мисля, че беше. И виждам, че аз съм на видение, на балкона и я държа така с една ръка. Ама не мога да имам сили да с една ръка да я извадя. Е така се държа за парапета и я държа, а тя виси там надолу. И чувам глас. Ще изцъра втори път. Но трябва да обещая, че кракът ти повече няма да стъпи на доктор Лун. Ще ви обясня защо, защото той ходи на доктор Лом, па вие може да ходите и сега да се от нас, никой да не ходи на доктор Лом. И отивам аз и се зарадвам. Господ ще изцели втори път, отивам от тях, разказвам им видението и тя казва, притисната съм, ще обещая. И такава радост ми изпълни, като каза, ще обещая, ма радост ми изпълни. В този момент обаче вратата се отваря и влиза мъже. Какво? Какво да обеща? Тя казва,
Еми, брат Петър има видение, че трябва да обещая, че повече няма да стъпа на църквата доктор Лонг. И аз, нали, чулех глас, че Бог ще го изцери втори път, но трябва да направя това обещанието. Какво? Обещание? Никакви обещания няма да даваш. И така като чу неговия глас, просто той е дух от... Разбирате ли, кога нашите роднини са ни най-големите врагове? Ето, а мъжа и беше най-големият враг. Тя получи някаква сила, някаква си от него. А, не, не, не мога да обещава такова нещо. Това не е от Бога. Аз не мога да си представя, повече сестрите там от доктор Лонг да не ги видя повече. И към може да ги видиш, но не там. И когато тя каза, не мога да обещая, ме изпълни мъка за нея, че тя загива. От една дума, не мога да обещая, и тая жена загива. И се моля, защо Господи, защо трябваше да направи това обещание? И я сънувам в самата църква, заградена от едни сестри, жени. Аз ги разбутах така и виждам, че тя стои в средата, а няколко дяволи я бият с камшици от лево и от десно. А тия сестри около нея викат: прибери си я Господ, прибери си я Господ, прибери си я Господ. Тя трябва да излезе от тия сестри. Сега Панчо не е викал прибери си я Господ или други сестри, и Панчо е по другия дел на доктор Лонг, той не е викал. Това е причина. И затова после съм ви казвал, чух глас от небето. Никога не се молете с такива молитви. Защо? Защото това означава убия Господ. Убия Господ. Защото не съм дошъл да убия, казва Исус. А врагът идва, за да излъже, за да открадне и за да убие. А аз дойдох да ви донеса живот. Живот. То живот в изобилие. Амин. Той го каза живот, за живот и това, а не. Прибери се, Господи. Ама това е масово явление. Между евангелските християни много са милостиви, като е някакви тежко върви, Боже, прибери се. И то означава Боже убий. Никога не се молете с такива молитви. И какво стана с нея? Дали, когато тя каза, не мога да приема такова обещание, изведнъж почна да пищи. О, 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 страшни бол! Аз знам, че това е дух на рака, е демон. Защото нейният директор, когато тя беше изцелена, я питал кой я изцелил, и ми молиха се за мен едни братя да дойдат да се помолим, и когато ние на директора 20 годишна дъщеря лъжеше, те меташе като риба на кривата. О, о, о! И аз си казах, момиче, сега ще се помоли на Господ и болките ще спрат, за да поговорим малко. И като се помолихме, нали, така се помоли, Господи, запрети на демона на рака, ще остави на мира тая душа, за да може да поговорим. И тя в същия ви спряха болки. Болки не спряха. Но за съжаление, аз се зарадвах, болките спряха, ще и цари и нея. Но за съжаление, се обърнах се към бащата. Имате ли библията? Ето е тук в библиотеката. Искате ли дъщеря ви да поздравя? Искам. Условието е само едно. Трябва да повярвате, че Исус Христос е Син Божий и е възкръснал от мъртвите. Не мога да повярвам. Майката, искаш ли да повярваш да бъде дъщеря ти и царя? Не, не искам. Момичето, искаш ли да повярваш, за да бъдеш и царено и да живееш живот в изобилие? Не искам. И изведнъж в мен е същата мъка. Да. Така мъка, че ми да се разрева. Тя се усъжда в мен.
Защо? Защото има свободна воля. Човек има свободна воля. Трябва да кажа. Да. И слата ми е тая. Може да вярваме. Ако не вярваме в възкресението на мъртвите, празна на вярата. Вярата ли е като на бесовете? Добре, брат Христо, казвай. Само да завърши, аз съм това. Първо, защото вярата е по-важна. Спасителната вяра. Говори за спасението вярата, не за другото. Това, което говорихте с брат Панчо, за... и ти започна, че пророк Захария говори. Видях светлик да кръчи. От една са написано, които крадат, а други спират, които са лъжливо кръл. Да. И проклятието, значи си така говорил се някакво проклятие, ще влезе в дома на крадец. И ще поеде него и камъните да той си и близките му и ще... И целият му дом. А в същото време това е проклятието до духовен аспект. А в същото време закона пак е духовен, казва, че като открадне една овца, две, четири овци, вол, пет и така нататък. И ти спомена, че в такъв аспект, че то не е смъртен грех, ама тя, човекът се унищожава от проклятието. Това не може да го разбера, брате. Човек... Тялото му се унищожава. Или душата заминава, пак пада. Исус, Христос дойде, за да ни освободи от проклятието. От всичките тия проклятия. Това е освобождаване от проклятието. Когато ние повярваме, как ще стане това? Господи, аз пред целия си живот съм крал, това, което става въпрос за кражба. Взимал съм това, взимал съм това, взимал това, прости греховете ми и Бог ти прощава. Той ти прощава, законът ти осъжда на смърт, а Исус ти прощава. Но на другия ден ти пак почнеш да крадеш. Покаял ли си се? Не си. С устата си моя да го говориш, еми точно това е покаяние. Промяна. Промяна. Днеска си крал, утре спираш да крадеш. Това е истина. Това иска Господ. Ако не се промениш, какво остава? Това, което каза Панталей. Аз съм се покаял. Аз вярвам, че Исус е жив, Божи син. И съм повярвал. Но цял живот крадех, на другия ден пак продължава. Какво правиш? Беззаконие, не кради. И тогава Исус ще ни каже, и не познам. Господ иска да се промениме, за да видят в нас други човеци. Ако не се прави, ако не се вижда някаква разлика между християнин и антихрист, какви християни? Какви християни? Антихриста лъже и християнин лъже. Антихриста краде и християнин краде. И тогава, значи трябва да има някаква разлика. На никаква цена, да не се съгласяваш с лъжа, с лъже свидетелство. Много християни загиват поради лъже свидетелство. Той е новороден, кръстен, излиза пред съда и лъже. А Библията има стихове, които казва, лъже свидетел няма да остане ни да казва. Няма. Няма, защото Бог знае, Бог го говори. Така че тия беззакония, Бог ни ги прощава, когато се покаяме. Но ако пак ги вършиме, какво трябва да правим? Пак да се покаяме. И затова ние говорим, ама тоя мирен договор, нали го прочетохме. Всеки ден трябва да го прочете. Чухте ли онзи ден едно момче, какво каза? Тоя мирен договор. Първият път го прочета. Разсъдих. Нищо. Втория път го прочетах и се изповядах. Третия път го прочетах и Бог ме освободи. Третия път е дошло в решение в главата му това нещо повече да не го прави. Бог му е дал сила. Затова увлекохме ли се? Колко стана? 8. А? Нема 9. Нема? Ама аз нямам часовник. 8 минути. Добре, ще се молим и сега. Да разбрахте ли ме за тия, защото това е много важно. Ние ще си изпиме така и сега, аз съм свестен, аз съм вреден, аз съм кръстен, аз говоря жици, аз имам дарби. Да, но дарбите се будиш в ад, ако вършиш безобразие.
заедно с дърво. Защото ние не знаем, казва Исус, бъдете будни, защото не знаете в кой час ще дойде ангел и ще ви прибере. И ако ви намери в греха, какво става? Няма да ви прибере ангел, а ще ви прибере дявол. Защото нали, аз съм ви казал, че на мен ангела ми каза, където има грех, аз не мога да присъствам. Греха смърди, греха вони и там аз не мога да присъствам. Там присъстват дявол. И ние се намираме в грех, вършиме безобразие, крадеме, лъжеме, катастрофа, а ангела го няма. И цял живот сме ходили на църква и сме говорили и затова бягайте от греха, спасявайте се. А ако не сме върнали краденото? Кое? Нали има слово, че трябва да се върне краденото? Не само да се покаяме, а да върнем краденото. Което може да се върне, трябва да се върне, да. Има един Валю, повярва, това е катаджи. Интересно, двама катаджи повярваха в Бога. И единия е работил в някакъв завод и е краднал мечици, флашки, пили, разни работи от краднала и си е направил дома работилник. Събира всичко в един голям сак. И отива в предприятието и казва там на охрана. Аз съм работил в този завод. Обаче съм краднал тук разни работи, искам да ги върна в инструментално. И това му казал Азарчи. Абе, какво ще върнеш, бе, всичко крадеме? Какво ще върнеш? Аз се махам тук с този сак. Не, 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 моля ти се. Обади се, ако трябва на директор, на някой, пусти ме да отида да ги върна. И той казал. Той ми казал, аз станах християнин, повярвам. Значи това, не кради, не лъжи, не убивай. Това ли? Еми, това ми. Добре, отиди, върни. Отивай и ги върни. Ама ние върнахме ли? Дали сме върнали това, ще сме открадали? Има ли човек в България, който да не е откраднал нещо? Нещичко, да така да е вземал. От канцелариите. Химикалки, листа, индиго, не знам какво. На мен ми трябваше на времето. Пиши, нема, не мога да намериш по... Немаше листа по такива, по книжарите. Бели. Бели листа нема. Имаше едни сините, като го напиш, то не се вижда. И тук почнаха да идват сестри да ми носят, тая носи един пакет листа, оня носи пакет. Викам, откъде е Коби? Ми как откъде бе? Това от канцеларията. Мачай бе, това е крадено. Аре бе, типа сега за един пакет картина. Хората украдаха държават и сега за един пакет картина. И аз съм ги взимал и съм станал случайно. И не мога да кажа, не съм откраднал една химикалка. Е, химикалки не съм краднал, защото в завода не беше химикалки. Ако можем да ги върнем, права се, тогава това е покаяне, откраднато да го върнем. Добре. Други въпроси, пратите ми. Разбирам от това, което днеска говори, че през целия си живот аз съм предупреждал с една майка, и моля Господ да ми помогне. Аз от една година и половина съм спрял да я виждам и да не даде сила да не върша този грех за смърт при любодейство. Бог да ти помилва, наистина да ти прости това. Аз се чудя защо не ме изцелява, това заради този грех. Говоря за очите. Еми за очите, защото гледат нещо, дето не трябва. Има няколко души, които изповядаха този грах и те са закъсали и ние ще се молим и за такива хора Господ да ги развърли и освободи, защото сами не могат. Сега имаме тук един списък, без да няма го в списъка. Сестра Поли има проблем, нещо е настинала. Ще се молим за вас тук, които сте. Елия, какво става? Еми, се молим.
ангина. От антибиотика, дето не бие, пак е боли стомах, да но... А, от него пак има... Това е такова, нали, и защитовите трябва да пие... Не пие, пие и пробиотик, пие пробиотик. Пробиотик. А, какво беше? Сима е ротова и противоотива. Тремена. Тремена. На султана дъщеря. На кой? На султанка дъщеря. А, на султанка Кремена. Да, а и на самата султанка и тя. А и за нея, да, и за Митко, да. Те са Митко. За тебе и за Димита. Още един. Искам да прославя името на мой Господ и Спасител. Бяха изследвания в поликлиниката за щитовидната жлеза. Да. Слава на Бога, нищо няма. Слава. И благодаря на брати и сестри, които се молят за мен. Това бяха изследвания. Да, добре. Ето, понеже нали, лекарите казват, това е много сложна работа, щитовидната жлеза. Това е резултат. И ние се молим, Елия има проблем с щитовидната жлеза, Таня има проблем с щитовидната жлеза, няколко се си. Йоана. Йоана има. А, едно такова свидетелство става дума, между християни се говори за стави, за изкуствени стави и това. И един от вярващите казва, ама няма по-съвършен това, което Господ е създал. И една госпожа се обажда, има, има, затова трябва да сменим естествените стави с изкуствените. Има, има. Ой, кока. И жалко за такива това вярване, защото има вяра в Бога, но има вяра в медицината, има вяра в медицината, но това напредва. Обаче, ние не говорим за такова изцеление. Да се молим да ми сменят става. От такова изцеление се молим, нали, да бъде благополучна операция. Но то не е изцеление, да. Ама това не е изцеление. Това е подмяна. Това е подмяна и той пак ще консултира. Това е ксенотрансплантация. Ксенотрансплантация. А, една стара Иванка от Петър Поле и смениха ставата, молихме се и вика след това още по-зле стана. Така че няма гаранция. Нали, там където резнеш костта, то се родиш другата, се помагам за никога тия хора в дома, дето в Карлово, там от време на време ходи, да така Господ да смъмри бесовете, дето са по тях, защото им е трудно много. Добре. Брат Петре, искам сега, нали като мъж да, че ти ме пита. Да. Преди се молихме тук за една колежка, дето, нали, смисъл беше така. Нека си смири се тази жена, обаче днеска разбрахме, че ни е наклепала с колежката лъжливо. И аз много се фрепнах и май съм тигнал малко кръвното. Да се помолиме Бог да е върне на покаяние. Защото лъжливо говори... А клевети? Демек, аз върша всичката работа, па те само си седат и си ядат. Нали, което да. Не е верно. Което и не е казвам, верно. Бог вижда, че не е верно. Е, тя може да е имало нещо, да се подпирали нещо там, ама тя за да увеличи, за да и... Да, защото нали, фирмата Мапра закъсала и се чува, че мога нещо да се кръцат някой магазин, някой поля. И демек тия са, нали, не струват, аз съм големата. Аз съм много, да. Та се помолиме, Бога, защото лъжливо много... Е, боли, ама трябва да прощавам. Точно тогава трябва да прощавам. Кажи, брат. Според за мен. За тебе? Тежки изпитания. Молим се редовно за теб. Да няма нападения там. Нали? Не, за тежки изпитания. И за? И за тежки изпитания. Защо ще кажеш не, като ти се казва, че да няма нападение, има молитва, и ти викаш не. Да! И освен това е и за изпитите. Какво е това? Не. Ама, за изпитите, чел ли си? Да. Чел си? Е, не бой се тога. Ще се молим за изпитите и Бог да ти даде мир, да не се притесняваш и да ти даде силна памет, това, което си научил, да го запаметиш и да го кажеш. Това може. Но иначе,
ако не си чел и нищо не знаеш, и ние кажа, Господи, да направи да му пишат честица, а той нищо не знае. Не е справедливо. Въпросът е това образование, дали е полезно. Е, зависи какво учи, какво е полезно. Ако е предмет по атеизъм, няма как да се молим, да спечелиш честицата. Аз много виждам, примерно, че на биология, примерно, за еволюцията, не мога да изкарам високо оценка, да, признавам се. Няма да говорим за еволюцията. Не мога да изкарам високо оценка, просто не мога. Еми, няма да ги говориш, добре. Добре, добре, Кремена, Столтанка. Да, и за нашия дом, за Йордан. Йордан. И семейство. И неговия дом, да си изправи. А, там още. За Тебе и за Стоян. Господи, слава да бъде името Ти, ето ние. Четеме Божието Слово, какво трябва да правим, това, което Йоан Кръстител говореше на народа. Това нещо се отнася и за нас. Амин. Ако искаме да сме угодни пред Бога, трябва да се покаем. Амин. Прости ни, че през живота си сме извършили много грехове, много неправди. И ние Те молим за всеки грех, извършен от нас с думи, мисли и дела, волно и неволно. Прости ни, Господи. Помилвай ни, Господи, и помогни ни да изправим живота си, а откраднатото да го върнем, а чуждото да го върнем. Ние Те молим за тия хора, които се предложиха тук, за това сме се и събрали. Молим Те за сестра Султанка, тя мина през много тежки изпитания. Нейният съпруг беше летец. И тя имаше нападение, ти е развържал свободия. Но сега нейната дъщеря има проблеми със здравето, Кремена. Моля Те, Димитър, да го освободиш от алкохола и този дом да го защитиш и да го спасиш. Може би те се отклониха, като тръгнаха да търсят печалби и големи такива натрупване на печалби, може би там се отклониха от вярата. Моля Те да ги върнеш обратно при Тебе, да им простиш греховете, да изцериш телата им и да настане мир в душата на сестра Султанка. Господи, молим Те за Димитър, на сестра Гинка, ние Ти благодариме за изцерението на щитовидната жлеза. Освободи Димитър от атаките на противника. Милост за сестра Таня, изцери я, Господи, помилвай я, мили се над синовете. Милост за сестра Елия, изцери от ангината. Ето, антибиотика и причинява болки. Ти си мощен и силен, ти имаш антибиотик, който е невидим. Докосни се, умъртви грипните бактерии и възстанови и премахни възпалението. И цери, цери и дом. Молим Те за Йордан, Господи, помилвай го него и целият му дом, дъщерите му, съпругата му. Цери ги, благослови ги, пази ги от всякакво зло. Молим Те за тия деца в този дом, в Карловско. Господи, това са измъчвани души, насилвани от дявола. Бъди милостив към тия измъчени души, Господи. Мили се там за тези деца. Благослови учителите, тия, които ги обслужват, персонала. Сили им дай, здраве им дай, мъдрост им дай, нежност и любов дай на тия хора към измъчените. Молим Те, Господи, да благословиш всеки един от нас, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молим Те и за този наш млад брат. Предстоят му изпити, бъди с него на изпита, дай мир и спокойствие, да не се притеснява.
Но да има мир. Дай му и силна памет. Ти изкара изпитите си. Всеки с грижите си. Молим те, Господи, да благословиш сестра Бойка. Ти цариш бъбрици, стомах, всички органи и системи да работят нормално. Молим те за Емилия и Кристина, тия две хубави момичета, болни от шизофрения. Мили си за тях, Господи. Помилвай ги и благослови ги. Мир и радост дай в душите им и смили си и над техните родители. През голямо изпитание минават. Молим те за всеки един от нас, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. И нека Твоята сила, Душе Святи, да премине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И да изгори всяко демонично присъствие. И да изцериш всяка болка и всяка немощ. Господи, молим те за сестра Пенка, която е с демонични атаки в квартал Дружба. Развържи я, освободи я и цари я. Ето нейният син е дошъл чак от чужбина, за да помоли на майка си. Тя щеше да идва между нас, но са отишли на други църкви. Нема значение. Там където е, ти се докосни и цари я. Молим те за сестра Мариана от Правец. Артрит по всички кости и стави на тялото й. Смили се за нея. Помилвай я, тя изповяда вяра в Тебе според Божието Слово. Вярва, че си възкръснал. Вярва, че си дойш втори път да съди живи мъртви. Смири се за нея и цари ръцете и краката й. Молим те и за брат Пламен от Правец, който е беше обладан. Бронирай го, защити го, за да не се върне този с още 7 по-зли от него, му дай сили да чете, да пълни къщата, та когато дойде противника да види вътре в този храм, това тяло, Святия Дух. Милост за сестра Юлия от Плевен с много високо кръвно. Ние те молиме, Господи, ти да се докоснеш до нея, да и цариш и да я благословиш. Милост за сестра Лиляна от Димитровград и цари съвършено тялото й. Молим те за брат Георги от Финландия. Ние ти благодариме и се радваме заедно с него, че молитвата, която сме се молили и ти си я чул и си изпълнил всичките негови желания. И сега той се радва на добра работа, на добри относки, на добри приятели. Милост за Лина, за покаяние, милост за Каня, Галя, за изцерение и освобождаване на мъжа от хазарт. Освободи Кирил, Господи, сина на брат Кирил от хазарт. Изцери Сулейман и брат му от хазарт. Молим те, Господи, смили се на ангел, който има страх. От катастрофи купал си е кола, но го е много страх. Пази го и му дай молитвен дух. Милост за Симеон, освободи го от дух на омраза към баба си Верка. Господи, смили се на това, момче. Ти си баща на сираците. Моля те да го освободиш и опазиш от дух на омраза, който ще погуби душата му, ако се остави той да я да го ръководи. Молим те за сестра Стойна от Ямбол. Господи, помилвай я. И в нея я е нападнал някакъв дух на страх нейният сината над е болен от шизофрения и може би оттам идва това нападение. Молим те да я бронираш и да покажеш милост и към сина й. Молим те за сестра Теодора, незряща, и за баба й. Ние се молихме за нея. Биопсията показва, че няма
раково заболяване, но те молим за пълно изцеление на баба и Димитринка. Съвършено здраве и съвършено изцеление. Молим те, Господи, за всички други люди, които са поискали, помолили са, да се молиме за тях и ние идваме при Тебе и те молиме по молитвите на всички свети и на Твоята майка да чуеш и нашите застъпнически молитви и да изпълниш, Господи, желанието на сърцата на нашите брати и сестри. Този огромен списък Ти го знаеш, който го представяме пред Теб един път в месеца. Бъди милостив към всеки един от нас и цари телата ни и душите ни от всяка болест и от всяка немощ. Молим Ти, Души Святи, да дойде сега върху нас, както ни е обещано, че в последно време Святия Божи Дух ще бъде изливан върху всяка твар и да ни докоснеш и да минеш от главите ни до петите ни и да изцериш всяка болест и всяка немощ. Благослови домовете ни и освети домовете ни. Благослови роднините ни и освети роднините ни и привлечи ги към себе си. Господи, помогни ни да се държиме за Твоето вечно славо, слово, за чистото Евангелие, за пълното Евангелие. Не да разчитаме само на един стих от Писанията, но да вярваме на всичко, що Ти си говорил на апостолите и това всичко да го разнасяме на другите човеци. Отваряй врати пред нас за благовестие. Срещай ни с нуждаещи се чада, които не те познават, а Ти знаеш, че те са годни за спасение. Алилуя. За да занесем Твоето Слово между тях. Така. Молим Те да благословиш всички наши брати и сестри от всички вероисповедания християнски в тази страна, в този град. Алилуя. Помогни ни да не се препираме и караме, но да си помагаме, да си обичаме и едни на други да си застъпваме пред Теб. Господи, Ти знаеш, че някакъв закон по вероисповеданията се подготвя. Ние не знаем, но Ти знаеш каква е целта на този закон. И ние Те молим да опазиш всички Твои люди. Не допускай чрез закони да се вършат беззакония против Твоите чада. Защото има и такива, които със закони се учат да вършат беззакония. Такива закони си пишат. Господи, смили се и за нашите противници, и за нашите врагове. Молим Те за нашите сънародници, както за брат Георги, така и за всички останали и в Финландия, и в Швеция, и в Германия, и в Съединените щати. Едни казват, че там има около 500 000 наши сънародници и други казват, че са 400 хиляди. Ние не ги знаем, но Ти ги знаеш всичките, но сме уверени, че има и такива, които не се знае за тях. Където и да са по целия свят, нашите сънародници ги пази им, помагай, защото са чужденци в чужди страни, а Ти си заповядал да се отнасяме с внимание и да помагаме на чужденците. Слава да бъде името Ти, алилуя! Благодарим Ти, Господи, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето име. Благодарим Ти, Господи, че имаме тая възможност да се молиме пред Тебе, да се застъпваме за себе си и за нашите роднини. Благодарим Ти, все още има отворени врати за благовестие и отворени врати за Божие храмове, където Ти обитаваш. Затова Те молим и освети и това място, в което вярваме и сме уверени, че Ти го обитаваш и освещаваш всички, които са в Него. Помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, Души Святи. И сега
желаем да ти помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не бъде изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Тебе, Всезаживо, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е рожден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същ от Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати в Христос и Дева Мария, и Сатан човек, и вероятно за нас при Понтия Пилата и страда, и непотребна, и възкръсна в третия ден според Писание, и превъзлезе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святия, Господа, и от горящия, който от Отца изхожда, когото се похвалим и дославим, на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, Целеста и Апостолска църква, изповядваме Бог кръщени за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот на живите. Амин. Може да седнете и ако има видения да бъдат изповядвани. Не чу добре името, за стави на ръце, крака там, моята жена. Мариана. Каква е толкова за кой? За Мариана. Димитринка. Няма ракови клетки, за не е ли това? Не. Ръце, крака, ставите да блокират. Ставите в прави, да. Това на отец Илия съпругата? Не. Друга, иначе. Значи, не жаба, а силует на жаба виждам. Все едно, примерно, е минава през тази завеса, е силует на жаба. Има лъже пророчета. Там има една лъже пророчета от Божия църква, която тълкува, аз го казах събота, и каза, че брат Илия ще стане на Зорей. А на Зорея не трябва да пие алкохол, откакто се роди. Илия го пие, брат Илия пиеше вино, да. Когато свърши причастието, виното трябва да се изпие, да не остава до сутринта и аз не изпивам. Не може да станеш на Зорея. Не, той ще стане на Зорея. Ето това е, той е дух. Лъже пророчески дух. От Божия църква говори ли си, тълкува си, прави не. И Мариана, за съжаление, е повярвала, че Илийката ще стане на Зорея. Нема да станеш на Зорея. Ти си свещеник Божий там и толкова и запрети на тая пророчица, е такъв дух има. И тя ходи там, приходите, говори нещо и те вярват, те в такива велики работи. Запомнете това.
Святия Дух никога не ласкае някого. Това е Божие Слово. Мисля, че Йов казва. Ако поласкаям някой, той ще ме убие. Той, Бог ще го убие, защото ласкае хората. А ние ласкаем. Това, о, колко си красива, о, ти колко си хубав. А това нещо Господ го мрази. И Святия Дух никога няма да ти говори, ти ще станеш велик евангелизатор, ти ще станеш. Няма да ти го каже. Той ще ти каже, смири се, покай се. Покай се, смири се. Ако нещо грешиш, ти каже, тук се заблуждаваш. Не ги вервайте на такива велики откровения, казвай Бог. Някакъв дух на страх мъчи човека, ма разрах, мъж ли е, жена ли е, в семейството ли е? Това е сестра Стойна от Ямбол, нейният син е болен от шизофрения. Значи, виждам брат Петра, има един, е като три ногата на брата да е служил, само че горе е прожектор. Такъв прожектор го слава, като се работи, обаче не свети. Може би има, те ходят там в Елицата на църква, обаче доколко им е вярата, Господ знае. И когато спомена за този закон, аз новините не ги гледам, не ги слушам, закона за вероисповедата май да го правят. И ми идва този стих, той е, стих е обаче той е в протестантския превод звучи така. Хитри да вършат зло чрез закон. Това ми се припомня. Това е писание. Протестантския така пише си много преди. Не казвам в писание това. Той вчера имаше протеста. Пророк Исаия. Не знам колко ще. Ами аз не знам какъв е този закон, не мога да ви кажа, но той няма да дойде лош закон, ако ние сме добри. Защото Господ казва, ако слушате и гласа ми и изпълнявате всичко, що ви заповядам, никакво зло няма да ви докосне. И никаква болест няма да се разболее. Но понеже ние не вършим това, което Господ казва, а вършим хитрости и сега масово ръководителите по църквите ги е хванал един такъв дух на просперитет и забогатяване, ето църквата до сестра беше пълна. И направиха един ресторант в територията на църквата и сега църквата е празна. И сега страви се притесава. Но вика, ето беше, какво стана? Той Господ си изпъди хората. Или ще има ресторант, или ще има църква. Не може двете не върват. Не става. Православна са ли църква? Православна църква, до нея има голем ресторант. Възнесение Господне. В Лозенец. И те, там в Лозенец, свещениците свършиха тази работа. Защото това е американски. Този Димитре, дето не иска да се молим за него, казва в Америка православните църкви свършва богослужението 12 часа, а отдолу под църквата е ресторант. И българите от църквата долу в ресторанта ядат, пият и накрая се избият, вика, и са били на църква. И затова, нали, така препоръчат святите хора от църква у дома. Не в кафенето, не в кърчва. За да си занесеш благословението вкъщи, благодата да отиде с теб. Нали? Да си отиде до дома. Аз не съм го изпълнявал, макар че са ме съветвали дядо Антони. Абе вика, от тук си отидете вкъщи да си занесете благодата. Ама ние се събирахме в градинката пред света София там. Ден. Една много духовна сестра. Доктор Лонг го спира там и му казва, да се покаяш. Той казва. На дядо Антони? Да. Той, добре. Ама. И каже, но ние там, на пека, деца да седем. И ми кажи на тия младежи, че пушат, пият да се покаят.
А, то да ме бият, да? Е, ти знаеш, че аз няма да те бия, нали? Добре, се изтравай да се покаже. И така заговорихме тогава и той вика, абе, занеси ти си благодата вкъщи. Макар, че там се събирахме да си говорим за Бога, да изпеем и по някакъв песен. Бойке, тук не да се говори по телефон. Да бъдеме изобличени от един, една банда. Видоха едни младежи. Тия пейки са наши. Там пред света София, нали, има една градина. Как ще са ваши, викаме, те са на общината тия пейки. Тия пейки са наши, махите са тук. Чухме, че вие сте християни. Да, християни. Ама наистина ли сте християни? Да. Ако сте истински християни, сега тук ще се наредите пред пейките, ние ще се отариме по един шамар, и след това трябва да си обърнем и другата страна. И брат Светлио беше от той във Варна. Брат Петлио, какво да правим? Тежко ми. Брат Петлио, какво да правим? Мълчи. Чувате ли бе? Заставайте мирно тук да ви ударим по един шамар. И брат Стоил, Богдан го прости, той скоро сега казаха, че е починал от кладница, Тана. Отиде при него и ми казва, щом ще ти достави удоволствие, удрай. Той се обърна към нас и каза, чувате ли ми християни? Само той е християн. Вие сте книжници и си завинете. Кой е християн? Той, който изпълнява сме. Вие само приказвате. А той е християн, защото излезе и каза удари. И един от тях се е върнал. И тогава се върна едно момче от тях. Тя беше една голема банда. Такава, дойде и върна се и вика, може ли да остана при вас, защото мен ми хареса това, което говорите. Моята баба е вярваща, има си кандило. Нали, така и това момче повярва. Слава Богу. И аз си мисля, ако бехме станали всичките, да се наредиме, цялата банда можеше да се покаже. Защото хората искат да видят християнство, не искат философии, не искат професори, искат да го видят това християнство. Казвай пак. За дома в Карлово, който се молиме, има нападения. Виждам едно черно улично куче, лае, много силно лае. Еми, лукавия лае, да не се молиме, да не се помага на тия деца. А точно тия деца, такива хора имат трудно помощ. Когато се моли да бъдем простени и помилвани заради греховете, които сме извършили, виждаме една мобилна сонда на... Има такива сонди на камиони, изправена и сондира. Търсете живата вода, търсете съкровище. За изцерение на различни болести, за които се молихме и освен това за насърчение на обезверените, искам да прочета нещо, което е много насърчително. Прочетах го вчера. И така, освен тия псалми, които споменавам, и това пак е псалом, само че 26-ти. Не е дълъг. Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот. От кого ще се плаша? Ако ме нападат злодейци, противници и враговете ми, за да изядат плътта ми, те сами ще се спънат и паднат. И полк да се опълчи против мене, няма да се оплаши сърцето ми, и война да се дигне против мене, и тогава ще се надявам. Едно само молих от Господа, само това искам, да пребъдвам в дома Господен през всичките дни на живота си, за да гледам Господната красота и да посещавам Неговия свети храм, защото в злочест ден Той би ме укрепил, в своята скиния би ме скрил
и тайника на своето жилище би ме възкачил на скала. Тогава главата ми би се издигнала над враговете, които ме окръжават, и аз бих пренесъл в неговата скиния хвалебни жертви, бих пял и възпявал Господа. Чуй Господа, чуй Господи гласа ми, с който викам, помилуй ме и послушай ме. Сърцето ми повтаря Твоите думи, търсете лицето ми, и аз ще търся лицето Ти, Господи. Не скривай от мене лицето си, не отблъсквай в гняв Твоя раб. Ти беше мой помощник, не ме отхвърляй и не ме оставяй, Боже Спасителю мой. Защото баща ми и майка ми ме оставиха, но Господ ще ме приеме. Научи ме, Господи, на Твоя път и насочи ме в пътеката на правдата поради враговете ми. Не ме предавай на произвола на моите врагове, защото въстанаха против мене лъжливи свидетели и дишат злоба. Но аз вярвам, че ще видя Господната благост в земята на живите. Надявай се на Господа, бъди мъжествен и да укрепва сърцето ти. Надявай се на Господа. Много ми хареса този псалом. Не, че другите са по-лоши. Така. За закона за вероизповеданията се ми идва този стих, че портите адови няма да надделят над църквата. И за българите в чужбина, те са една малка България там, където са. Значи гледах няколко епизода, има един журналист български, който прави една поредица България от край до край и беше гостувал на бесарабските българи. Значи не мога да ви опиша колко ме разтърсиха тия хора. До такава степен обичат България, че непрекъснато говорят за България и пазят традициите и вярата си. Имат огромен храм и имат хор, пеят, благославят Господа и непрекъснато казват и по-възрастните, и по-младите, че искат да запазят всички традиции, пазят носиите на прабабите си. От 200 години тия хора пазят българското и ако съм президент, бих дал на всеки един от тях по един паспорт и по една екскурзия, защото те са бедни. Общо взето не са много богати, но казват, че хляб и сол да имат, за нас това е достатъчно. Имат по няколко деца и се радват, и макар че имат и български, и руски думи, и молдовски думи в езика, и така говорят с акцент, но говорят български, учат децата си от най-манички да говорят на български език. Учат, имат българско училище. Гимназия им. Да, и просто е нещо... Направо ме разтърси това. Сигурно го има в интернет, може да го гледате да видите какви хора са. По-хубаво е да направим една екскурзия. Може да. До Болград. Ама там са много селища. Те е пълно с български селища, не само Болград. Болград и град. Болград, селият град и Болград. Не е Стравски. Просто е... Не само Болград. Кажи. Благодаря на Бога. Стани и кажи. Стани по-близко до него. Искам да кажа, че... По-близко. Ела, сам сега. В хореографското училище имаше две деца, бяха взели от бесарабските българчета и директора разказваше, който ги взе да ги обучава. Той ги беше взел дори в своя апартамент първоначално. Докато се уреди тук общежитие, нали? Да, и казва, че майка им, майката на едното дете, на децата, им река му е целувала за това, тая добрина, която е показала. Толкова благодарни, че той ги взима тук за народни танци да учат. И то беше хореографско училище, където народни танци. В този отдел за народни танци учиха. Български народни танци. Софийското хореографско училище. И също искам да кажа, понеже стана тук дума, нали, много време се молите за мен за работа, да си призная, че аз писах.
такава дописка, дето ти казваш, срещу колежката по английски език. Това е причина за, предполагам, за това, че толкова време. Ами, донос, да. Ама ти си ли писала донос? Аз написах, да. За кого? Защото ме дразнеше, разгневявала съм се за това, че те, че английския превзема всичко, че в този смисъл, да, но не съм била права да напиша такова нещо. Да ти прости. Да. Добре. И то наистина така стана, че английски превзе. Да. Писала са допис. Да. Те се разкриват вече. Да, така за Кремера тук е споменал. Да. Сестрата, само за нея виждам една лопата бел. Да. Право, лопата и некои подбутва една змия. Тя, нали, змията върви, той я бута назад. И после, като продължихме да се молим, гледам, че някой почна да копае с тая лопата. Някой, не виждам кой, но почна да копае. Нали, знаеш, ботне, цъди, ботне, цъди. А змията какво как казваш? Това направи змията, като е побутваш. Това бутваш. Беше в началото. Само си е, подбутна. И после почна да работи с тая лопата. Но не виждам мъж, не жена, не кой е. Не, кой е лопата, не копае. Страданията за, за султанка, за мъжа, за дъщеря и за целия дом. Страданията са обработване на почвата, за да се посее семето и да даде плод. Така че тия страдания много често са, се подготвя почвата, за да повярва. Защото хората, които си ви добре, те си имат достатъчно пари, за какво им е да ходят на църква, за какво да вярват, обаче Бог ги притисне с проблеми, с страдания, да се обърнат и да повярват. Значи за тази жена, да, султана, първо видях някаква женска фигура, цялата беше светла и в един момент тя като че си някаква, като приемна кръпичка, си я дигна към очите, тя беше цялата светла. А после за дъщерята, като стана въпрос, някаква глава на жена, обаче беше така в здравич. Здравше, и после имаш още нещо, като за мъжа имаше една честна тя. Мой се вика към Бога, но дъщеря е. А за мъжа имаше нещо, разгадващо и някакси като черно, като кръв. Не мога да го кажа, защото навърна мене просто. Не знаех, че с тях вече мъжи. Еми така са всички майки. Те искат децата им да повярват. Обаче. За мъжа и какво? А? Имаше нещо, много. А и друго това за закона за вероисповеданието, аз изобщо не слушам новини почти за такива неща, не знам за какво се касае, но видях, а като мрежа за багаж някаква висока бяла и в тази мрежа беше пълно с мъжки глави, такива тъмни. Мъже бяха само глави. Глави? Горе в една мрежа и долу пак мрежа. Като за багаж такава... Ами и този закон, може би Господ ще ни пресее с този закон, да видим кой е. Верен и кой се убива. И кой не го дува. Има ли друг? Некой, нещо. Няма. Господи, молиме те да простиш на сестра Бойка това, което е писала за той, твой раб, твой християнин. Ето тя изповяда греха си, просто се амбицирала. Моля те да й простиш, Господи, и да я освободиш от този грях, защото може би това е проклятието, което я държи настрани и тя не може нито да работи, нито да си намери работа. Господи, смири си за Бойка. Молим ти за сестра Иванка, която сега е там на количката. Докосни я, Господи, и цели храносмилателната система и цели ставите и костите и освободи от всяка болка. Освободи от всеки порок, Господи. Моля те, хората, които дълго страдат, вярата им се, вярата им ускодява, но ти прибай вяра, придай вяра. Моля ми те за брат Ради също, придай му вяра и сили му давай. Господи, народа казва, болен ли си бил или си болен си гледал. Нема, и на него му е трудно, но ако ти го укрепваш и му даваш вяра, той ще го прави с любов и с радост. Молим те и за други парализирани, измъчвани,
атакувани от насилието на дявола. Бъди милостив, смири си за нас. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Слава на Бога. С църквата на това място. С църквата в град София. С църквата Христова в България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Значи за Бойка виждам една бъчва, която се търкаля по една улица, ама камениста улица. Улица с камъни на слама и почва да се върти и чига шум, но не се разбива, не се разбава. Не знам какво значи.